са върху вас. Божията милост е върху нас. Това е привилегия да дойдем пред Бога и да почувстваме от Неговата милост. Халелуя! Бог ни обича. Ромен отдел Будманкала. Вярвате ли го това нещо? Бог много обича, защото ние сме блажен народ. Отвърлен, презрян, но от Бога пребран. Халелуя! И Неговите крила сега са върху всички вам. Колко души сега сме тук? 1000-2000. Но знаете ли какво направи Исус? Той нахрани повече от толкова. И аз благодаря на всички тези пастори, апостоли, пресвители, че те имат да раздават 2 риби и 5 хляба. Халелуя! Но Бог ги дава и Бог ги благославя. Добре да знаете, брати и сестри. Чуйте добре. Чуйте добре. Трин пена гелете дикелес, рано те помажен лескере пере. Трин пена гелете дикелес, рано те помажен лескере пере. Но нищо волна дикле, леско тяло с нас и некоте, огробо си не чучо, амароило си пердо. Халелуя! Амароило си пердо! Слава да бъде на Господа и Бог да ни благослови. Това е привилегия да сме пред Бога. Халелуя! Това е привилегия за тази нация, защото Бог каза, че тази нация ще бъде благословена нация. Много народи ще видят върху тази нация, че Бог живее в тази нация. И благославям тази моя нация, халелуя, че Бог не е възлюбил. Благословен да бъде Господ. Халелуя! Имах много да говоря, но прекъснаме. Сега искам да аплодирате апостол Асен Райков. Халелуя! Нека да го аплодираме. Халелуя! Да знаете, че Бог ще стига помежду ромите и апостоли. И той няма да бъде първият. Ще дойдат още много. Халелуя! Ще дойдат още много, защото апостолите ще завършат. Халелуя! Първо, слава Богу на всички! Псалом 23 каза: Господ е пастир мой! Кой от вас ще каже, че Господ е неговият пастир? Нека да дадем слава на Бога! Завроби! Вива ти Бог! Вива ти Господ! И вашия Бог се грижи за вас! И той днес е тук! Амин! Псалмопевецът Давид казва: Господ пастир мой, и не искаше да каже, че Господ е мой Бог, който аз нямам нужда от нищо. Аз вярвам, че днес тази икономическа криза е засегнал шаблоните на всички наши роми, но проблемът е Исус да разреши проблема. Всеки от нас намери по-неколко нас, съедини се и да сме участници на източно място. И ние благославяме пастир Салчо и неговият крат и всички пастори и каже мир на всички и на всички църкви. Отдавам и слава, скъпи души. Вие как потили сега момента? Още не е времето за режим. Сега ако ви изправям, ще се разминаваме ли? Сега, скъпи души, много внимателно. Ако обичате, спрете малко да дъвчите. Алелуя! Искам само на свидетелство. Вам, роби, чуйте, че нашия Бог е жив. Ако ме чувате добре, може ли в името на Бог, моля, да си дигнете ръцете? Слава Богу! Днес съм тук и искам да прославям
Вчера се молихме, църквата се моли за една мъртва жена, за една мъртва жена, за една мъртва сестра и тя възкръсна! Слава на Исуса! И тя възкръсна! Цяла Стара Загора стана на крак! Нека готови славата на Бога! Вчера беше възкресение Христо! И Господ доказа, че Той е Бог на възкресението! Възкръсна мъртва жена! Възкръсна! И отдай ми славата на живия Бог! И тук с Стара Загора, с мене, повече от 30 човека, те са свидетели на чудото на Бога! Бъдете благословени! Домовете ви, чадата ви, децата ви! И добитъкът ви! И бизнесът ви! И що всичко правите за Бога, Бог да ви благославя! И днеска повече нямам глас. Вчера го продадох. Тук седихте мъртвият. Сега, пасторе, Искам вашата 245 хубави песни турски. Дениз Турк. Sen Türk, Ben Türk kardeş. sen Amarındır. Amarıdasın. Заповядайте. Какво стана? Проблеми? Който? Сики! И това има проблем. Ало, някой разбира tudionica, бе? Монтьори, специалисти, майстори! Siki. Siki. Къде е Сики? Зики. Зики Мики. Зики Мики Чики. Да дойде на сцената.